Разговаряме с Николай Жечев, старши треньор на ОФК Несебър. Николай, отново в втория ешелон. С какви чувства започвате подготовка? Чувства се, че започваме концентрирано и с настроение да се подготвим, нали, за професионалния футбол. Така момчета се го извиваха за втора поредна година, нали, и заслужавах да играят в професионалния футбол. И така мисля, че нещата ще се получат, нали, с 4-5 нови попълнения, така да надградим отбора. И мисля, че така ще бъде един стойностен отбор в втора лига, които съперниците се съобразят с нас. Видяхме 4 нови попълнения, чакаме ли още? Макар че президента обяви вече, че се очакват няколко, но... Да, имаме 4 момчета, чакаме още 2 момчета на проби, така да ги видим, да ги преценим. Но мисля, че горе-долу това ще бъде групата около 24-5 човека, нали? С наши юноши, естествено, в отбора. И най-важното да бъдат живи и здрави, винаги съм го казал, и да направим една добра подготовка, защото наистина ще бъде много тежка групата тази година. Ти си човек с богат опит на всички нива. Каква е разликата между третия ешелон и втория ешелон у нас? Мисля, че единствената разлика в аматьорския футбол и професионалния в момента във втора лига е по-голямата агресия на отборите. Играят по-агресивно, повече тичат, нали, повече единоборства има. Според мен това е разликата, но ние така показахме в предната година, че сме така доста агресивен отбор, когато сме подготвени, естествено. И мисля, че с една много добра подготовка ще бъдем така още по-агресивни. Доста отбори са този сезон в втора лига. Така, да, макар че е рано още, разбира се, но все пак в края на сезона къде би искал да бъдете, на кое място? Много е рано още, разбира се, но лично така, твоята амбиция? Моята амбиция е поне да бъдем в горната половина на таблицата като за първа година. Нали? Така, тези момчета мисля, че заслужават и си покажат своите възможности. И амбицията колкото се може по-напред да бъде, но мисля, че в горната половина на таблицата ще бъде едно добро класиране. Ти си така един от... През силните години на Черноморец беше един от титулярните футболисти. Би ли искал следващия сезон да има дерби Несебър Черноморец тук в втора лига? Аз се надявах още тази година да беше имал, нали, дерби с Черноморец. Да, доста години изкарах Черноморец. Черноморец и Нефтохим са лицето на бургаския футбол и аз си мисля, че това е наистина тъжно и плачевно тези отбори да не играят професионален футбол. Но за съжаление, така, нали, в момента условията са такива и те си играят в аматьорския. Да се надяваме от следващата година, ако евентуално и ние си представим добре и те да влязат, така да има едно дерби. Успех! Благодаря!